Кой е правил менеджера на Макдоналдс, знаете ли? Кой е да роби по кофите на другите вериги, да види какво хвърлят хората. Виждал е какво хвърлят и го е подобрял при тях и направил ги експертно. Нали знаете какво става после? Добре, как разбираме, че клиентът е достатъчно мотивиран и има достатъчно възможност да направи това, което искаме? Как този човек ние разбираме кога е хем мотивиран, хем възможно, че да му пуснем рекламата и да го активираме и да стане клиент? Как? Аз ще ви кажа. Така. Какво да правим? Първото нещо, което правим е да вземем Big Data. Какво ми дава Big Data? Дава ми география. Нали така? Тоест, кое населено място са повечето хора. И от чудо, повечето хора са в София. Пак има изкривяване на действителността, особено ако се гледа на аналитик, защото зависи пак от функционалността на сайт. Значи много хора се ползват количките и се добавят любими, защото няма примерно функция любими. Да, и си ги държат. И после си ги малко. И аз правя така. И аз правя така. Абсолютно. Признавам се. Абсолютно. Така че зад дейтабейса, който е отзад смисъл, зад сайта, той може да даде много по-акуратна информация, колкото на нормално. Да, той пак е част от Big Data. Аз съм за, обаче. Да, но основните неща. Географията и София е мобилните устройства. Не е вързан към Wi-Fi. Не, аз просто, защото имам кристална топка и веднага мога да ви кажа на всички вас, че основният ви трафик идва от София, след това са Пловдив, Варна, след това са регионални градове, при някой ще е Стара Загора, при някой ще е Русе, Велико Търново, Плевен, нали, и след това са всички останали. Веднага ви го казвам, отворете статистиките и виждате гадателството се случва. Добре, друго какво взимам? Демография взимаме. Хубаво. Знам, че мъжете ми са повече от жените. Ще правим повече женско съдържание. Ще измисля красива инфлуенсърка или нацепен инфлуенсър. Какво ми носи тази демография на практика? Носи ми това, че почвам да гадая още повече с кристалната топка. Как да активирам мъже между 25 и 34 години? Какво харесват мъже? BMW-та. Според мен харесват BMW-та. Средна стойност на покупка. Добре, съгласна съм. Това може да се вземем избухта до крайне Точно, по-добре от тези. Да, средната стойност на милиард пъти. За нея не трябва тракинг технологии, за да хванем поведение, за да хванем стойност на количка, стойност на покупка, маржен между изоставени колички и реализирани продажби, съотношение между lifetime value за първа година, за втора. Другото какво използваме ние, за да имаме Big Data? Използваме автоматизации и тези хора, тези програмисти много са коварни, които правят автоматизациите, наред Omnichannel if else автоматизация. Тоест, какво значи това? If клиента не купува, else спами го. Нали? If клиента не харесва спама, else още спам. Нали? И те казват, това е всеканално пласиране, нали? Omnichannel. Какво Omnichannel са непоискани имейл съобщения? Какъв Omnichannel е това? Omnichannel е наистина ти да си едновременно във всички канали за най-масовата аудитория. Проблемът на Big Data, както вече някои от вас знаят, е, че ни дава отговор само на тези три въпроса. Какво, колко и къде? Това не е достатъчно. И сега ще ви дам още един такъв пример. Ето един много готин пример. Давам го много често, защото е много показателен за Big Data. Ще ви дам още няколко. Това е екранът на Uber. Ето то се пише в Zendesk. Някой служител или кой е написал буквичките RAID, което значи изнасилван, и 5827 билета от обратните връзки на клиенти. Значи, тебе те вози в Uber шофьор, в един момент пишеш нещо свързано с изнасилване. Не е много хубава тази компания. Обаче, какво се оказва? Оказва се, че много хора автокомплите им обърква RAID, го сменя на RAID. На същото отгоре, то се използва в някои изрази на английски. И не на последно място има един куп шофьори, чието мейли или имена съдържат тази последователност от буквички RAPE в себе си. И какво се оказва? Трябва да влизаме в оправдателен режим заради Big Data. Доктор Тришалонг дава едни такива данни, преди няколко години ги даде, 73% и повече от Big Data проектите всъщност са нерентабилни и водят до
много грешни управленски решения. И затова ние допълваме голямата дата, голямата информация, освен с тези фактори и с още два въпроса. Защо и как? Но преди това минаваме през тези хипотези с кристалната топка, които си въобразяваме какви са нашите клиенти, какво правят, как им се случва ежедневието и така нататък. И всъщност при Tick Data, това е плътната дата, която ние използваме, вече имаме цялостна картинка, защото ако Big Data ни дава 5 данни за 100 човека, Tick Data ни дава 100 данни за 5 човека. И ако тези 5 човека са тези тук, където ги записахме, профилът на идеалния клиент, ние вече имаме много хубав инсайт за това как клиента ги вижда нещата и можем да влияем. И е много важно да знаем какво не е Tick Data, какво дава плътността на Big Data, вече разбрахте Tick Data. Обаче какво не е Tick Data? Tick Data не е вашия опит. Със сигурност не са предположенията и хипотезите. Със сигурност не са нашите очаквания. Какво си мислим, че ще се случи преди Коледа? Какво си мислим, че се случи на Черния петък? Това, ако го правиме, ние работиме като фокус група от един, както Гари Вайнерчук казва, а когато си фокус група от един, ти грешиш на почти 100%. Тоест, аз ще ви дам направо един пример, много готин. Ето тук фокус група от един. Някой маркетолог е казал, това нещо ще е много яко човек. Ще има маски и пичове, ще сложим готин, интересен провокатор. Трябва да ги провокираме, трябва да вземем вниманието. Нали? Ние всички това се говорим през цялото време, как да им грабна вниманието. А е нещо много провокативно, трябва да е на същото отгоре. Такива разни доктори, професори правят научни изследвания и казват ми темите табу, темите за секс, нали? Това нещо грабва. Нали? И знаете какво се случва? Тук за 24 часа трябва да ребрандират автобусите, защото става тотална криза. Тотална криза. Пишат извинение, пишат твитове, прес-съобщения, нали? Това е фокус група от един. Аз въобразявам, че клиентът ще го приеме по един начин. Клиентът е силно възмутен, силно потресен, че на автобусите се предлага проституция. Общо взето така изглежда в една диаграма Big и Tick Data. И ето това е видеото на госпожа доктор Триша Лонг, която всъщност какво е направила? Описала се да намери на времето за Nokia Tick Data, т.е. да намери модели на поведение, да потърси обратна връзка от идеалните, хората с профил на идеален клиент, да осъществи наблюдение на техния начин на живот. Примерно, на времето, когато Макдоналдс трябва да пробият и имало вече други утвърдени вериги, кой е правил менеджера на Макдоналдс, знаете ли? Кой е да роби по кофите на другите вериги, да види какво хвърлят хората. Защото това е наблюдението. Той е ходил, виждал какво хвърлят и го е подобрял при тях и направо ги е изкъртил. Знаете какво става после? Също нещо е и тук. Доктор Лонг прекарва време в основните ключови пазари на Nokia. И установява, че всъщност хората искат определен вид смартфони, а Nokia предлага друг вид смартфони, друг вид телефони. Тя прави това проучване. 100 данни, обаче за 5 човека, нали? В нейния случай 100 човека тя пряко проследява. И отива при управителния съвет на Nokia и там казват, вижте какво, това е несериозно. Ние имаме Big Data за над 1 милион човека, направили сме анкети от 1 до 10, как бихте ни препоръчали, примерно. И всъщност какво става? В момента Nokia има под 3% пазарен дял, на времето е купка Microsoft и обиква. Знаете какво се случи. Това е още едно от хилядите доказателства, че ако се фокусираме на тези много удобни метрики, които ни влияят в едни много красиви таблици, 10 000 човека, 5 000 човека, 3 000 човека, идеално имаме така таблица с данни. Защо мерим тези неща? Ами защото могат да се мерят. Що па да ни ги покажа като отчет? И да, те са удобни, те са лесни, не са свързани с управленски решения. Те са свързани с това, което платформите ни плюят.